Може би трябваше да започна с едно признание. Хайде да отваряме. От любимите ми колиета с перли. Здравейте хора, добре дошли в моя канал. Някои от вас може би са гледали мои стари видеа, които качах преди доста години, бяха свързани с рисуване с акварел, рисуване за начинаещи. Тогава много ми харесваше тази, все още ми харесва, разбира се, но ми се ще някакси този канал да тръгне в малко по-различна посока. Затова смятам да ви показвам ежедневие, да си говорим на някакви интересни теми, да готвим заедно, да тренираме заедно, въобще всякакви такива момичешки неща, които лично на мен много ми допадат, така че смятам малко канала да го бутна в по-различна посока и да качвам повече такова съдържание. Ако ви е интересно, ще се радвам да останете да изгледате цялото това видео и да се абонирате за канала. Това май се казва на края на видеото, няма значение. Може би трябваше да започна с едно признание и то е, че адски много ме е срам. Опитвах да си правя някакъв план, какво точно да говоря, как да ми е структурирано видеото. Във времето съм заснемала някакви малки влогчета, които така и не са виждали бял свят. Поради простата причина, че ме е много срам, хора. Наистина, много ме е срам. Но тази година си поставих едно предизвикателство и мисля да го спазя, и то е да изляза от зоната си на комфорт и да следвам мечтите си, да създавам съдържание, което да качвам за YouTube. Наистина ми беше мечта в продължение на много дълги години. Винаги съм гледала видеа на други момичета, как показват ежедневие, показват тренировки, всякакви такива неща. И съм си казвала, леле, колко яко някой ден. Просто си се представях някой ден да правя същото. Затова ето ме, ще ви взема с мен днес. Подготвила съм някои, така да не че съм ги подготвила, така или иначе трябва да ги свърша тези задачки. Затова ви взимам с мен, надявам се да ви бъде интересно. Ще ви разкажа набързо какво ще правим днес. Ще водим един господин на ваксина. Тайс, ела. Ще го водим на втора ваксина. Друго, което смятам да си направя маникюра. И това е плана за днес. Хора, това е закуската, изключително естетик, изключително богата на нутриенти, 2 яйца и 1 банан. Това беше сарказъм, разбира се. Просто хладилникът е често празен, понеже утре заминаваме и няма да сме една седмица в София и просто това смисъл хладилника да е пълен с всякакви продукти. Затова това буквално са последните яйца и тайсън. И един банан, който е полумъртъв вече. Намерих си едно самотно портокалче, което ще замести банана. Айде, ченци. Малчо. Не излизаш. Ние свършихме вече работата при ветеринария. Тайсън издържа стоически боцкането. Изчистихме му ушичките. Всичко е наред. Доктора каза, ако забележим някакво повръщане, което продължава повече от 1-2 дни, може би трябва да се видим. Надявам всичко да мине наред. Между другото, водиме го в Свети Георги. Там направихме първата ваксина, сега е втората. Доктор ми се струва много добре, беше ни препоръчан. Сега съм се запътила към Спиди. В принцип си мислях дали да не се прибера и да го оставя вкъщи, понеже не исках да го разкарвам в чантата. Обаче в същото време не ми се и прибираше да го оставям, защото така или иначе разстоянието е късо. Така че Тайсън малко ще се разходи с мен. Мислех си да хвана автобуса за 1-2 спирки, да не го лашкам в тази чанта. Обаче имаше 10 минути и си казах, аз за това време ще стигна до Спиди, така че да, хайде ще се видим вкъщи, ще ви покажа какво съм поръчала и ще си изтягаме багажа и ще тръгваме. Между другото, доктор каза, че бил леко закръглен. Изглежда ли ви закръглен? Намаляме дажбата тогава. Хайде да отваряме. Това, което съм си поръчала е такъв конец.
сега ли намериха да правят ремонти на обяд? Дали са добре? Според мен са перфектни. Ето да ви покажа. Ето обикновена бяла кутийка. Това е за бижута, за колията. Хоп. Според мен е много добре. Точно нещо такова исках. Идеята на този конец е следната. Изработвам бижута с Сваровски. И примерно това е една гривничка с Сваровски, която съм правила. Аз даже имам същата си нося. Идеята е, ето тези листчета. Ето. Идеята е примерно да си отрежа малко от конеца. И просто не мога да го закача на самото бижу по някакъв начин. Може би просто ще го мушна през халкичката. Така. Това беше цялата философия. И идеята е следната. Нагоре това. И примерно слагам си това. И ето е гривничката. Ето така. Според мен изглежда много по-професионално по този начин, като се сложи. Супер. Тук съм си изработила предварително едни от любимите ми колиета с перли. Седят изключително нежно и са ми абсолютен фаворит. Закопчалките са сребърни и перлата е Сваровски. И така и с помощта на тази джиджавка трябва да стане дупчица. Може би коредата ще слагаме така. Ето ни ги двечките кутийки, които са готови. В момента няма да се занимавам, просто исках да ги тествам как ще се получат, но имам доста бижута, които трябва да направя по този начин. Така, хора, рязка смяна на локациите. Намираме се вкъщи, в дома на мама и тате. Прибрахме се. Лора, не дей го ръмжиш. Той бебе! Лори! Така, това е моята първа любов, моята Лора, малкият Тайси и има и още един член на семейството. Лора, къде е Писанчо? Къде е Писанчо? Къде е Писанчо? Хайде да намерим Писанчо. Хайде да го извикаме Писанчо. И Тайсънчо, между другото, толкова много лашкане в тази чанта. Съвсем очаквано повърна. Доктора каза, че може би от ваксината ще се получи така. Не му беше най-комфортното пътуване, но това е положението. Здравей, малък шеф! Здравей, Писанчо! Здравей, миличък! Той много се пази от Тайсън, между другото. Имам чувство, че го е страх. А Тайсън сигурно е тройно по-малък от него. Просто седят и се гледат. По-скоро Писан го гледа. Много странно. И когато Тайсън се доближи, Писан просто бяга. Писан като цяло е малко дивак. Той много не обича въжки. Писанчо. Няма страшно, бе, Писе. Така, време е
нещо да си измислим за хапване, понеже аз съм вече много гладна. От яйцата сутринта изядох само едно и половин портокал и това беше. Така, за какво да си говорим, хора? Чудя се, за какво си говорят ютубърите, когато белят картофи? Предлагам ви да ви поразкажа малко за животните, тъй като този влог сякаш стана Animal Planet. Ви разкажа за Лори. Лори, Джак Расела, е моето първо котре. Тя е вече на 6 и нещо, почти 7 годинки. Тя е страхотен Джак Расел. Много е добричка. Много обича да спи. Не е правила никога белички. Може би най-големите бели, които е правила, е да къса салфетки, да къса вестници, но като цяло нито е яла обувки. Писанчо е следващия в огромното царство. Писанчо е спасен. Никога не съм вярвала, че ще имам котка. И Тайсън. Тайсънчо ни го подари майката на моя приятел за Коледа, така че той е най-новото попълнение. Все още е много мъничък, 2 месеца. И така, гледаме си животните с много любов. Забравих да кажа, че Лора и Писанчо са при мама и тате вкъщи, докато Тайсън си огледаме ние с моя приятел. Ние живеем на различно място, така че той си е нашето детенце. Сладък червен пипер, лют червен пипер, малко чесън на прах и сега слагам тайната съставка, която прави абсолютно всичко да стане по-вкусно и тя е олио. Еми хора, аз си слагам олио. Знам, че не фрайер става и с по-малко, но няма какво да си кривим душата, става пъти по-вкусно, което така си отпуснеш ръката. За тези пернати по същия начин слагам червен пипер. Много обичам червен пипер да слагам. Само червения пипер ми е любима подправка. Сложи малко лютичко. Много обичам и лютичко да си хапвам. Сложи и чесънче. Слагайте го това олио, бе хора, не го пестете. Чипам се естествено. Когато се опитваш да си на режим и да правиш някакво тяло, да слагаш толкова много олио не е опция. Аз по принцип се старая да хапвам малко по-така и смятам малко така по-сериозно да се заема с нещата. Като цяло не хапвам вредно, но проблема ми е, че аз обичам да ми е вкусно. Обичам да е добре подправено, да има олио, да има всичко да има. Но когато се опитваш някакво тяло да правиш, по-скоро трябва да си малко по-пестелив с олиото. Това е топ комбинация. Кетчуп и майонеза и да си топнеш картофчето. Няма да изям всичкото това сама, само да отбележа. Сега, ако трябва да съм честна, толкова много искам да си легна да си почина. Обаче трябва да си направя ногтите, защото са много пораснали. Едната ръка са по-добре, но на дясната са много зле. И са счупени на места. Тук малкия също е леко счупен. Трябва да се захващам за работа. Правя си и сама ногтите. Имам всички материали, които ми трябват. Много време съм работила това. Така че имам знанията, имам опита. Тук вече се включвам на VoiceOver, тъй като преглеждайки кадрите установих, че не съм си пуснала микрофона и следователно половината от видеото просто няма звук. Тук свалям покритието с керамичен накрайник. След това изпилих ногтите, оформих ги и преминавам към обработката на кожата. Тук ги избутвам с портокалова парчица, след това си слагам малко пудра, за да обере влагата. И след това започвам с почистването на кожичките. За мен това е най-релаксиращата част. Когато работех, най-любимата ми част беше да почиствам и да режа кожичките на клиентките. Те всеки път ми казаха, ама как може това да ти е най-приятно. Но наистина това ми е най-релаксиращата част. Обичам да режа кожички просто. Много обичам. Тук вече съм си ги почистила, оформила и накрая се спрях върху тази база на гама.
Тук си изравнявам нокътчето. И така, ето ни го и крайният резултат. Общо час и 30-40 минути някъде ми отне да го направя. Сега си слагам едно олио за кожички и сме готови. Това е финалният резултат. Много ми харесва как се получи. Много се радвам, да си избрах тази базичка. В принцип мисля да си направя едно сърчице на този пръст, нали е месеца на любовта. Обаче аз съм си страшно клише. Обичам си изчистенкото. Почти никога, да не кажа всъщност, не знам последно кога съм слагала някакъв цвят. Винаги само базички. Виж, харесват ли ти? Разбира се, когато съм при мама и тате, трябва да се погрижа и за Лори. И сега сме на вечерната и разходка. Отново се включваме в voiceover, защото микрофон не ми работеше. Тук даваме абсолютно заслужен дентастик на доброто момиченце. И тя си хапва и е много щастлива и буквално Лора да си в този свят. И така, хора, тук слагам края на днешния влог. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, оставете ми по един палец нагоре. Абонирайте се за канала, за да качвам още повече видеа. И така, чао и до следващия път.